Боже мой, обичам тази Фреди. Къде е Animatronic? Аз помня, че си има 4 Animatronics. Този шеф бран на тези Animatronics, защото не работят, само остана Фреди. О, малко крип е. Доста крипи. Какво беше това? Не знам, майче ми е Фреди вика. Сказала. Някой писа. Някой почва. Сярайте. О, почва. Малко ме е страх. Аре да се махнем. Какво? То ще почва. Аре, почва се. Не. Фреди е счупено. И тя съм го махни. Чакай малко. Вземахни чавата и няма да има Фреди повече. Няма нищо, вече имаме Голден Фреди. Голден Фреди. Какво значи Голден Фреди? Той е там. Не го виждам. Поне едно ще гледаме Фреди. Виж сега е щупена. Няма го да вика линейка. Хайде да се махнем от тук. Да, хайде да се махнем от тук. Майка ми почва да говори. Чакай малко. Като щупен, защо стана? Аз не знам. Ало? Фреди? Фреди, добре ли си? Фреди, добре ли си? Фреди, добре ли си? Май, мене ме чува. Какво прави? Защо го направи? Значи това... Манчмен, той е робот. Какво правиш? Фреди, какво правиш? Боже мой. Не, вратата е заключена. Не ме взяш! Не! Кажи Коко. Кажи Коко. Коко. Да.